Време е за училище! О, само 5 минути. Приятен ден. Чао. Оф, не ми ще ходи на училище. Чао! Хи-хи-хи. 2 hours later. Защо не си на училище? Няма да повярваш какво се случи. Так му излизах от къщи и изведнъж една птица ме сграбчи. Беше много страшно. След това ме изпусна в една река за малко да се отдава. Успях да изплувам на сушата и срещнах един еднорог. Уау! Тръгнахме през гората, но изкочи едно чудовище. Добре, че беше един лъв и ни спаси. Махай за от тука! После срещнахме един пухъл и после видяхме една котка. И после стана нещо невероятно. Дойде вълшебното прасе. Я си хъпни тези картофки. О, не, какво стана? О, я не ми говорите глупости, отивай си в стаята.